Добър ден! Баба ми преди години ми е оставила по сметка 50 евро за черни дни, за сватба, за жилище в Обеля. Лична карта. Виждам сметката. Тук пише наличност 12 евроцента. Моля? А 50 евро? Госпожо, има 4 евро такса за поддръжка на сметката. Тук пише 60 месеца. Това прави още 190 евро, които ни дължите. Желаете ли потребителски кредит, за да покриете тази сума с ниска лихва? Ще закрия сметката. Трябва да подадете молба до Комисията по специални случаи и бабини сметки, която ще се разглежда 15 работни дни. Има и 15 евро банкова такса за вътрешно банков трансфер на документи. Трябва да попълните и декларация за произход на средствата и да докажете, че баба винаги е спечелила от търговия с криптовалута. Те са от продажба на Магденос и плетени чорапи пред почтата. Пишете тук лични спестявания, но трябва и акта за раждане на баба ви, за да докажете роднинската си връзка, както и да попълните удостоверение, че не сте политически обвързана и не се опитвате да перете пари чрез малки суми.